Здравейте! Темите, които споделям обикновено с вас, са свързани с храненето. И това е естествено. Нашия диетологичен център Натурхаус работи с жени, които имат проблеми с теглото, искат да отслабнат трайно, да придобият нови хранителни навици и да повишат качеството си на живот. Аз съм Майя Бангьозова и сега искам да споделя защо е важно да не пропускаш хранения. Сред повечето жени цари мита, че колкото по-малко се хранят, толкова по-бързо ще отслабнат. Обаче, пропускайки повечето хранения, ние не постигаме резултат, а единствено измъчваме тялото си с едно безрезултатно гладуване. И така, какво се случва с нашето тяло, когато го подложим на нередовно хранене? Тялото ни минава в режим на оцеляване. То започва да складира енергия и съответно забавя метаболизма си. Това значи, че започваш да гориш по-малко калории и съответно да трупаш повече мазнини. Затова много жени се чудят, защо се хранят по-малко, а не могат да отслабнат. Отговорът е ясен. Тялото задържа тези мазнини, за да може да оцелее в едно близко бъдеще, когато нередовно му подаваме съответната порция. И когато говорим за нередовно хранене, една от най-честите грешки е липсата на закуска. Почти всяка жена, която идва в Натурхаус, споделя, че не закусва. А те обикновено имат проблеми с теглото и се борят с излишните килограми. Но почти 100% от тях не пропускат вечерята. И обикновено тя е късно вечер, доста обилна, след цял ден гладуване. Ние в Натурхаус считаме, че закуската е най-важното хранене за деня, защото с нея стартираме метаболизма и храните, които приемаме по-късно през деня, се разграждат по-лесно и по-бързо. И така, когато сме пропуснали закуска, до обяд обикновено посягаме към нездравословни снаксове, за да залъжеме глада си. Сядайки на обяд, ние сме прегладнели и обикновено преяждаме. Но това, както се казва, е по-добрият сценарий, тъй като пред нас има много часове, през които така да изгорим излишните калории, които сме приели. Когато същото се повтори за вечеря, нещата вече са доста по-зле. Нанасяме по-големи вреди върху здравето си, върху теглото, върху тялото. Затова равномерното подаване на храна ни гарантира, че няма да преядеме късно вечерта. Ето и няколко съвета от нашите специалисти, експертите на Натурхаус. Храни се редовно, не пропускай хранения, не гладувай. Избери си да следваш балансирана диета, която да включва и трите хранителни групи – мазнини, въглехидрати и протеини. Поддържай кръвната си захар в постоянни граници. Това ще те предпази от огладняване между основните хранения. Ако си човек, който иска да промени хранителните си навици, за да постигне своето мечтано тегло и да подобри качеството си на живот, ние сме експертите в тази област. Знаеш, че можеш да се обадиш и да запишеш час за своята безплатна диетологична консултация с наш специалист по хранене. Той ще даде решение точно на твоя проблем, защото ние сме тук, за да ти помогнем.